Добре, ако дойда сега, ето, ти в момента си в такова положение, ти кажа, аз ще ти дам 50 лева да гласуваш за който ти кажа, ще го направиш? Не. Иска, например, ти да си цар, правата цар, ако искаш, нали? Да, може, ние сме в демокрация, цар. Винаги. Аз съм на демокрацията. Не да се лигавиме някакви хора да дойдат да се правят на такова. Окей, добре. Един така важен въпрос сега, предполагам ще го разберете. Според вас, кое е правилно? Да се дава на всеки, в смисъл цялата държава да се раздели по-равно, да се даде на всички, или тези, които... Равно на всички. По-равно на всички. Именно. Не смятате ли, че тези, които работят повече, трябва да получават повече? По-малко трябва да. Всичко трябва да е на едно. Росен Плевнелиев не е човек. Не за мен. Росен Плевнелиев не е човек. Ще избереме друг кандидат. Да видим кой е. Защо не е човек? Кажи. Не. Ама кажи що? Той е събрал тия бежанците. Той ги е донел тук. Добре, я чай сега си говорим за бежанците. Ти преди да дойдат бежанците, по-добре ли беше? 100 пъти. Талибаните. Какво ти направиха бежанците? Как е? Какво ти направиха бежанците? Нема за нас да работят. Варха ни майката, бе. Не може да си караме от никъде един парче хляб, бе. Ама как го изкарвате? Какво са ви взели бежанците? Ено ще кажа, те не мислят, че те са чени вече добре могат по 10 човека. Ние сме си българи, ходим под бомба, 3 души, те ходят по 10 човека. Ама къде ходят? Какво правят? Къде ходят? Казвам ти, те да дойдат тук да завладят държава, да не стане държава. Горден си е бил Бойко Борисов, това за него ще гласуваме. Бойко си е Бойко. Добре, ама той Бойко Борисов отвори границите за тях. Не, Росен Плевнелиев, я начета. Той президента няма вас. Да се върнем назад, не е от Бойко зависим. Той е премиер. Да, ама идва от Росен Плевнелиев. Значи чак са. Росен Плевнелиев не може да взема такива решения, повярвай ми, сигурен съм. Нека снима, бе, нали, за това те дава човек. Ще дава, ще дава. Не ме снимай. Чупа апарата. Не, всеки един човек не дава. Държавата, знаеш какво станала? Едно. Държавата е едно. Че нямаме обединение. Мани ме мене. Защо според теб ще кажа. Борисов е пича, а Росен Плевнелиев не е? Не за мен е нищо, че Бойко Борисов от Тържицко време. Така ли? Значи Бойко Борисов те харесвате, защото е Тодор Живково време. Да. И по-добре са върнем на уния пари. Сега 1 лев пари ли са? Значи според тебе, за тебе Бойко Борисов и онова време за едно и също, така ли? Да бе, Бойко си е Бойко. Добре бе, той каза, че не е комунист, мисълто тогава. Ще си каже там у парламент, че е комунист. Според тебе той си е комунист. Да, така си го признавам. Той си е комунист. Номер 1. Биш патрон. Комунист номер 1. Биш патрон. Бъде Бойко. Благодаря ви много, момчета. Всичко добро.